Здрасти! Имам много въпроси и момичета относно двойната брадичка. Затова сега ще покажа една бърза и много лесна хубава техника, която може да се прави всеки ден. Това, което правим, поставяме ръце тук точно в основата на платизмата. Платизмата е този мускул, който стига до долната част на лицето. Така, поставяме ръцете, леко опъваме, повдигаме глава, издаваме челюстта, долната челюст напред. По този начин. И отваряме и затваряме устата. Това го правим 10 на пъти. Ето така. След което почиваме с такива движения. И отново. И така 3-4 пъти, докато стегнем платизмата. Може да се прави по няколко пъти на ден, когато ви е удобно. Аз го направих сега, когато си пия моето кафе. За повече такива подобни хубави видеа, запазете това видео, последвайте ме и ще се включа съвсем скоро.